Привет на всички! Здравейте, приятели! Здравейте, здравейте! Така, всички, които не знаят вече Нина и Христо, или NGD Team, да, или новото ни студио, и както обявихме вчера, анонса, започваме с новата рубрика. Скъпи приятели, публикуваме в предните дни за нашата нова рубрика Health and Beauty. Стартираме с първата рубрика Висок имунитет или как да се предпазим в периода на вирусите. Първи наш гост тук при нас е член на нашия екип Десислава Цокова. Няколко думички за тези, които не са били на нашите wellness фестове, не я познават, защото всички други я знаят, нейната професионална компетентност. Деси по образование е технолог на високоалкохолни напитки и вина. И вина. Има опит в хранително-вкусовата промишленост, т.е. качеството на храните и хранителните добавки е нейната страст. Нещо, което изключително много е вълнува, както в личния живот, в семейството, като търси по-високо качество на живот, това е привлича всъщност в компанията. Днес тя ще разкаже малко повече, малко по-късничко за продуктите, които ние предлагаме именно в този сезон. Но аз искам първо да задам един въпрос. Има ли място за паника в момента? Знаеме, че хората са притеснени една голяма част, а друга част, общо взето, неглижират ситуацията. Деси, какво е твоето мнение по въпроса? В интерес на истината, моето мнение се базира по-скоро на проучванията, които направих последните два дни. Разговори с медицински лица, разговори конкретно с хора от първа ръка, които имат достъп до така наречения COVID-19. За съжаление се случи така, че хем имаме грипна вълна в цялата държава, хем имаме в световен мащаб вече обявена официална пандемия от СЗО на COVID-19. На пръв поглед, вируса е подобен на всички останали коронавируси. В интерес на истината, коронавирусите като цяло са не много леко преминаващи респираторни вируси. С нищо не е по-различно от всички останали респираторни вируси, с изключение на факта, че доста винообразно се пренася, нали, от човек на човек, доста по-лесен е преноса. Но при един добре оптимизиран имунитет, риска е минимален. Добре оптимизиран говоря дори за хората, които имат някакви хронични проблеми, точно защото те са принципно рисковата група. По-рисковата група, иначе всички сме рискови групи. Да, да. По-рисковата група е, нали, точно хората, които имат хронични проблеми с адекватно оптимизиране и укрепване на имунната система, спокойно могат да се справят с проблема. А има ли някакви правила, които човек е добре да спазва по принцип, не само през зимата, към които да се придържа като начин на живот, така че да поддържа един здравословен начин на живот и висок имунитет? Какво основно трябва да спазва? Сега първо само да кажа, че нека да запазим самообладание и да не изпадаме в страх и паника, защото това унищожава имунитета. И може би на този етап това е най-важното. Запазването на самообладание. Не е нужно да изпадаме в истерия. Другото, което разбира се е много важно, като цяло да направим за организма си, но не говорим, нали, както каза ти, само за тази ситуация конкретна. Добре е човек да се храни здравословно, добре е да не изпадаме в крайности. Кои да избягва поне в този период? Ами в този период това, което аз лично не препоръчвам, е мазната храна, пържената храна. За съжаление продължавам, въпреки, нали, апела от дори от лекар, от медицински лица да не се яде пържено, и забелязвам, че българския по-скоро българина все още набляга много на изключително пържена храна, което ми е по-вкусно, е нормално. Но трябва да избягаме. Истината е, че в съвремието има достатъчно начин да се приготви вкусна храна, която не е пържена. Вече има достатъчно интересни уреди, които може да използвате, с които да подпомагате храната да е вкусна, без да бъде пържена, която да бъде здравословна. Както казах, желателно е мазните храни да бъдат избягвани.
Наблягайте повече, ако има как да се снабдите с домашна храна, не толкова с купешка храна, отбягвайте на този етап и вносните продукти. То по принцип обягвайте вносните продукти. В сезона, особено грипния сезон, вирусния сезон, отбягвайте млечните продукти, особено крави продукти. Тоест най-вече отбягвайте крави млечни продукти от всякакъв тип. Протеина на кравето мляко има способността да увеличава сустава във вашия организъм, а в момента върлуват точно респираторни вируси, които така и така повишават сустав в организма ви. Не е нужно вие допълнително да я повишавате с помощта на млечни крави продукти, така че минимизирайте ги, дори бих казала спрете ги. За известен период от време поне спрете ги. Хората, които ги обичат, наблегнете примерно на биволски, наблегнете на козе. Даже не е краве. Да, да не е краве. Да, отбягвайте краве. Още повече пресни млека. Значи, ако трябва да консумирате, по-добре консумирайте кисело мляко. Сега колко е кисело мляко това в магазина, нали е спорно. Тук това е друг, въпрос на друга тема. Моята препоръка, винаги съм го споменавала, и в собствената си група съм го споменавала. Отбягвайте пшеницата. Бяла пшеница, пълнозърнеста пшеница, отбягвайте съвременната пшеница. Заменете я с пелта, заменете я с лимец. Има всякакви разновидности на така наречените старовремски разновидности на пшеницата, с които може да я замените. Които също са достатъчно вкусни, от тях има и бели брашна, с които пак постигате същия вкус, както на пшеницата, но не си причинявате такава вреда. По-често миене на ръцете. Дезинфекция, дезинфекция, също така. Да, като говорим за дезинфекция, днес децата вече са на училище и имаше изискване, поне тези в Бургас, да, тъй като ние, знаете, сме родители, имаме две момчета, имаше специални изисквания, какво децата да носят в училище, как да се предпазват, и едно от изискванията беше мокри кърпи, които да съдържат алкохол, и дезинфектант. Имаме ли нещо в компанията, всъщност преди да започнем с препоръката, тъй като има доста мнения в интернет, една част от хората препоръчват като нас да укрепим имунитета с натурални добавки, а друга отричат. Така или иначе се предлага в интернет огромно разнообразие от хранителни добавки. Как всъщност хората да се ориентират в това море от информация, кое е по-качествено? Да, знаем, че те трябва да четат етикета. Винаги ние апелираме да видят какво съдържат. Какво, Миш, може ли да се включиш? Тези вече, които са наши клиенти, имат продукт пред себе си, какво могат да направят, за да проверят доколко е качествен, доколко е стандартизиран този продукт, и тези, които въобще не са ползвали наши продукти? Какво би ги препоръчал ти? Да, всъщност ти още искаш малко по-малко да преминем към темата какво ни препоръчваме, т.е. по-конкретно компанията, която стои зад нас и за нашият проект, въобще как да помагаме здравето на хората. Първо да кажа, че всъщност тази пандемия, която вече е обявена официално, всъщност в България не сме забелязали толкова да е пандемия все още. Да, действително мерките, които се предприемат, да дадат ефекта, да не се случат пандемиите, както видяхме в Италия и други държави в Европа вече. Днеска мисля, че Дания обявиха, че затварят граници. Така, но това няма никакво значение. Искам да кажа друго наблюдение. Българина наистина не е доверчив толкова много. Слуша, гледа, мисли, но очевидно доста хора вече са притеснени и променят своето мислене в посока действително имунитет. Това забелязваме последните наистина няколко дена, които имаме изключително много въпроси, изключително много интерес към това какви продукти, конкретно за имунитета, може да препоръчаме. Може би самите лекари препоръчват вече да се обърнат хората. Да, със сигурност. Да, и всичко това, което е минава като информация, като поток от информация, кое всъщност помага на организма да се справи с този вирус. Тъй като няма ваксина, няма лекарство, няма пене. Да. Но въпросът е друг, че хората сами заявяват и мислят вече със своя имунитет. Това, което преди сме говорили много дълго време, почти винаги, но никой не е тръгвал в тази посока. Само да предприеме стъпката да повиши имунитета си или да се грижи за него.
сега сами питат и казват, аха, сега разбрахме всъщност колко е важно това за нас. Това всъщност не е лошо. Да. Значи, че този ефект е достигнат. Колкото никога. Да, дори чрез такъв тип страх и пандемия, нали, обявена в световен мащаб, да, казвам пак не България, все пак една голяма част вече от хората мислят, променят мисленето си. Дай Боже да няма пандемия в България, да. Дай Боже наистина хората да се подпомогнат организма, нали? Защо, между другото, ти спомена натурални продукти като за храна. Mm-hmm. Първо това е в нашата търговска мрежа, трудно му е да намери, да кажем, че е натурален продукт, още по, нали, да влизаме в тази тема, но какво съдържат те и как могат да подпомогнат организма в края на зимата, всъщност, смятам, че не е необходимо даже задълбавам в тема да разисквам. Вие сами сещате, че витамини и минерали в тези продукти по принцип няма, а именно на тях се базира да укрепим имунитета си. Mm-hmm. Значи имаше мнение днеска, даже това, което мина, нали, че слънчевите лъчи, позитивното настроение е достатъчно, нали, да, това е факт. Действително, че това повлиява много и помага, но това е изтощено тяло, което е в края на зимния период, да очаквате, че се случат чудеса и имунитета ще ви нарасне драматично, че няма да се справите. Да. Това просто може да, да го пропуснем. Така, какво обаче, всъщност да преминем, какво може да предложим ние и защо всъщност защо е по-различно? Хора, да, защо е по-различно? Само да вметна, понеже има много коментари по това, дали положението COVID-19 е някаква спекулация или истина. В крайна сметка да кажем, че това са реални случаи, че нещата наистина се случват в световен мащаб и в България. Лично съм проверила нещата, понеже до някъде и аз, нали, на всички, се подлагам под съмнение всичко след толкова много коментари в мрежата и след толкова много питания по въпроса. Искам, имам един апел, адекватно борбата, така да се каже, нали, при нас е още в България, не мога да кажа, че е борба, но всъщност тя трябва да започне, нека да е от всички ни, да не е индивидуална, да сме колективни, да предприемем, как да кажа, адекватни решения заедно като държава, като колективна държава. Единично, нали, като общество, да, да сме отговорни към този проблем, за да не се превърне в пандемия и при нас, нали, както каза Христо, затова апела ми е, бъдете отговорни, приемете нещата на сериозно, без паника, без страх, просто приемете, че те се случват и направете всичко възможно за здравето си. Каквото зависи от нас. Да, каквото зависи от нас, нека да го направим, ние сме длъжни да го направим, от уважение към природата, от уважение към тялото, което ни е дадено, от уважение към живота ни най-малкото, което е, към роднините, към близките, към семействата, към родителите си, естествено, които са по-рисковата група. Да. Всеки от нас е длъжен да направи всичко възможно за здравето си, за да не застраши другия. Да. Да. Абсолютно на 100% подкрепя. Ти обаче не ми отговори за... Да. Да се доверяш ли всъщност? Всъщност, да. Винаги апелираме, когато говорим. Защо? Защото ние сме научени така. Нашите продукти не са уникални, не са най-добрите, не са най-хубавите и така нататък. Това са клишета, които мразим ние самите. Да. Това никога не го караме. Това да казват нито ние, нито казваме, нито нашите партньори. Ние казваме просто така, четете етикета на всяка една упаковка, която компанията, която стои зад нас, mm-hmm. което ние предлагаме като продукти, има упаковка, на която пише съдържанието, произхода, датата на изготвяне и всичко това, което е необходимо като международни стандарти за качество, които трябва да се спазват при производството на хранителни добавки. Да. Говорим за хранителни добавки все пак, т.е. храна. Защото днес пак някой спомена, нали, че храната е нашето лекарство и лекарството е нашата храна. Това всъщност, това е нашата храна. Нека да не разграничаваме нещата. Хранителна добавка в този вид, това е храна за организма. Да, тя не замества рационалното хранене и това се е изписано на упаковката, както и по стандарта, но все пак това са микронутриенти, които ние се набавяме по този начин. Mm-hmm. Така, какво обаче всъщност е различното? Освен че отпазваме всички стандарти, може да кажем какво е натуралните продукти. Значи тук няма химия, няма синтетика, по-точно не химия, а синтетика. И че продуктът е с доказано чист происход, т.е. от най-чистото място на природата, където се казва, съхранено все още Сибир. Новосибирска производствената база,
Оттам нататък всичките наоколо райони Алтай, Орхон, всеки може да провери езерото Байкал, каква природа има и дали е под защита на ЮНЕСКО, нали, т.е. природен резерват. Mm-hmm. Така, това е една дълга тема, нали, компания с доказан вече 23 годишен опит, нали, като история. Да. 24-та година компанията на пазара. Вече наложен международен бренд в 65 страни по света. Така че смятам, че това не е нон-нейм компания, на която не може да се довери човек. Зад нея стоят изключително много научни разработки, патентовани продукти. И в началото, когато е тръгвала компанията, стъпила всъщност на патенти, нали, на разработки на Сибирската академия на науките, част от Руската естествено, и на много допълнителни разработки на руските учени. Няма да споменавам, че сега има научно-инновационен център, самата компания разработва продукти съвместно с международни научно-инновационни центрове. Mm-hmm. Естествено всички нови технологии и развойни дейности по света се внедряват и продукти, които се появяват, са без аналог наистина в цял свят. Не казваме, че са най-добрите. Казваме просто, всеки може да прочете съдържание, и сам всеки да може да направи изводът, да, може да намери този продукт някъде другаде. Искам да кажа нещо друго. Собственото производство, научно национален център, но собственото производство всъщност е разковничето на компанията. Защо всъщност тя успява да наложи толкова гъвкаво своите продукти? Еми, собственото производство всъщност позволява да отговори на търсенето в конкретния момент, на всеки един сегмент от хората, дори в тази ситуация, в която е в момента света. Компанията скоро ще предложи иновационен продукт, който да кажем, ще помага. Нали? Не казвам кога, това е въпрос на все пак ръководството на компанията, но аз съм сигурен и убеден, защото знам как работи и как мисли. Защото се случват събития по света и ние виждаме как компанията откликва във всеки един момент на тези събития, които се случват. Какво обаче за всеки един потребител е важно да знае? Че след като компанията има производство, тя се гордее с него и даже има страница на самото производство. В световен мащаб аз не познавам много компании, които имайки производство, нали, защото има много компании, които нямат и производство, а просто ползват производство на други компании. Да. Но дори да има производство, не са си го позиционирали така да го покажат на хората чрез уебсайт, където всеки може да влезе да разгледа самото производство, да види всичките технологии, които се ползват, всичките съоръжения, целият цикъл на производство и асортимент, плюс всички сертификати, които са необходими. Дори книжните проучвания. Да, дори книжните проучвания. Да. Което е голямо богатство и всеки един от потребителите може, нали, клиентите, крайния клиент да се докосне до това нещо и да го види наистина. И разбира се, не на последно място е, че всяка една партида минава в лабораторен контрол, преди да се пусне. И всеки един от вас може да провери по срок на годност и продукта, който е, тази партида, нейният протокол за всъщност безвредност. Това е протокол, какво се съдържа в продукта. И то по отношение на вредните съставки, защото се следи тяхното количество. Тоест не се пуска продукт, който превишава, да кажем, тези дози. Тези норми. Тук този лабораторен контрол е от три независими, т.е. от три лаборатории, едната от които е на компанията, разбира се, втората е независима, а третата е просто контролна, която обединява или отчита тези лабораторни замервания. Това всеки може да го провери, защото го има на всеки един паспорт за качество на продукта, който се пуска като партида. Христо спомена за научните разработчици. Днес именно ние ще предложим нашата компетентност, какво именно предлага компанията, но не просто компанията, а това е по препоръка на нашия многоуважаван професор Юрий Юрьевич Гичев, който в интерес на истината дори е ръководител на представителство в България, а той е учен от, мога да кажа смело, световно ниво, ръководител на катедра ендоекология. Издава е изключително много трудове. Ние лично се учим от неговата литература, която е издадена, част от която е ръководство по микронутриентология. Водил е изключително много тренинги, на които сме били участници. И в този период той именно препоръчва определена гама продукти и
все пак да доведем неговата препоръка до вас. Започваме с продуктите, които той препоръчва, а вие ще решите към какво да се насочите. Дали към нашия много уважаван Юрий Петрович Гичев, да, или на други. Деси, на какво ще спрем? Да започнем с това, че капацитета на компанията е много голям, в смисъл такъв, че ние имаме огромен избор. Да. Заради което, нали, стигнахме до решението да ви го раздробим на няколко части. За сега три са. Да. Но може и да удължим. Така че в първата част ще споменем, така да си кажа, основата на компанията. Може би нашите топ... Те не, че другите не са топ. Да. Но към този момент. Да. Само да кажа, понеже ти започна отдели да говориш за антисептика, в момента, понеже има някакъв бум на няма антисептик по аптеката, няма спирт по аптеката, нали, хората какво да правят, ние имаме уникален антисептик, който в интерес на истината, дори миналия ден аз бях забравила, че въобще, нали, може да се ползва в тая насока. Това е нашия вълшебник. Сега продукта. Просто казвам вълшебник. Да, абсолютно. С изцяло натурални съставки, които са антисептични. А сега точно преди малко разговаряхме за това, че има чайно дърво. Чайното дърво е изключителен антисептик. Дори случайно днеска ми споменаха, че апелират към това няколко капки от чайното дърво да бъдат поставени върху някакви части от тялото, защото имат така наречения антивирусен ефект. Да. Антисептика спокойно може да го използвате за дезинфекция на ръцете и не само на ръцете. Препоръчвам, между другото, честичко така през деня да си го пръскате и в устата, не за друго, защото първия контакт на вирусите е с вашата дихателна система. Колкото по-често прилагате някаква такава първична, т.е. първоначална по-скоро. Превенция. Това като цяло ви е първичната бариера, нали, носа и устата са ви първата бариера, която има вашия организъм, така че това би било един вид превенция, която може да прилагате, нали, естествено заедно с сърцете. Да, това може и децата, всъщност ние сме си ги сложили в малки шенца си спрей, тъй като изискват да носят антисептици в дезинфектанти в училище, те ползват вълшебник. Така, казахме за антисептика. Да. А какво вътрешно можем да прием, така че да укрепим организма си? Ами, с кое предлагаш да започнем? Точно това ще я да кажа. Значи, предлагам да започнем с топ продукта, с патент на фирмата, с Новомин, Формула 4. Защо с него? Има уникален състав, иновационен. Знаете, че топ антиоксидантите в световен мащаб са витамин А, витамин Е и витамин С. Това, което обаче предполагам повечето от вас не знаят, е, че те, за да имат максимален ефект като противовирусни, противотуморни, следвъзстановителни, примерно дори след операционни възстановителни процеси, тези три витамина трябва да са в точно определено съотношение едно спрямо друго. Всякаква друга комбинация намаля тяхното действие, съответно се усвоява и по-трудно от организма. Именно точно това е иновацията в Новомин, съотношението на витамина, витамин С и витамин Е, но не е само това. Допълнително към продукта са добавим таурин. Таурина е изключителен антиоксидант, много мощен, укрепва имунитета. Той обаче не влияе само на имунитета, оздравява и кръвоносните съдове, спомага за понижаването на кръвното налягане, спомага за оздравяване на сърдечно-съдовата система, т.е. неговите плюсове са толкова много и безкрайни, че не надали мога тук и все ще половин час да ги изборя. Ти си само да вметна, че таурина, който е натурален в този продукт. Защото някой да не вземи сега да се налива с Ред Бул. Точно. Защото няма да постигне този ефект. Значи, тук това е естествено натурална аминокиселина. Говорим за аминокиселината таурин. Нали, голяма разлика между останалите, които са в другите продукти. Тук говорим за натурална
аминокиселината урин. Знаете, аминокиселините са жизненно важни за организма. Другата съставка е алфа-липовата киселина. Алфа-липовата киселина е добавена именно с цел, че тя допълнително ускорява, т.е. спомага усвояването на витамини от група витамин С, витамин Е, дори кютен, бета-каротен и така нататък. Тоест тя, тези съставки така са подбрани, че да могат да работят синергично помежду си, да усилват сами по себе си ефекта. Освен всичко останало, те имат и така наречения противотромбообразуващ ефект, т.е. спомага и против съсирване и отделяне на така нареченото образуване на тромбози в тялото. Пречистването на, естествено, пречистват кръвоносната система, което е изключително важно, особено когато сме подложени на такива вирусни атаки, в които в момента, нали, се налага, с които в момента се налага да се борим и пред които сме изправени. Чистата кръвоносна система всъщност помага за добрата работа на организма, на органите, въобще на цялата, на целия организъм. И да вметна само, че продукта е патентовен с 40 годишна история и е създател от професор Соколински, далечните години назад. В началото е бил продукт само за Русия, след което се преработва продукта, добавя се алфа-липоева киселина и таурин и достига до нас в Европа, за което сме толкова щастливи. И не само в Европа, да. По света. И пак да подчертаем, всичките витамини са органични, натурални, естествени, няма нищо синтетично в продукта. Да, защото много често питате, мога ли да предозирам, да пренатрупам определено количество, защото тук има това, там има, повтарят се. Не, не можете. Трябваше да започнем и с това, че всъщност всички хранителни добавки са биологично активни добавки, нали, тук е много голяма разликата. Биологично активните добавки се усвояват на 100% от организма, ако има нещо излишно, то се изхвърля от организма. Няма нищо, което да се натрупа във вашия организъм, което да има някакъв токсичен ефект за вас. Да, това го правиш с отношението, че боляна маги също е хранителна добавка. Нали? Някой да не се обърка, това също се от една група хранителна добавка, но тук говорим за биологично активни добавки, които са наистина натурални обаче. И друго, аз пак да цитирам нашия професор Гичев, той казва, че тези продукти са насочени за постоянен прием. Да, все пак храним се три пъти на ден, нали, някои повече, други малко по-малко, но общо взето всеки разбира, че нормалното хранение е три пъти на ден. А защо тогава пита, мога ли да пия, да кажем, тези добавки един път на ден? Нали? Мога ли да ги смеся? Мога ли да смеся? Мога ли да пия няколко продукта наведнъж, да не ми стане нещо? Да, така. Продължавам. Аз искам да кажа само за новина, понеже много често задавам въпрос е, на колкото пише една капсула за дневен прием, да, а вие препоръчате 4. Това не е случайно. Това е свързано с това, че в макронутриентологията и въобще в стандартите се борави с количество на биологично активните вещества. В нашата държава, да кажем, има определени норми, в които, нали, за здрав организъм се препоръчва тя да бъде в определено количество, да кажем, витамин С. Да. В една капсула продукт съдържа това количество, което е необходимо на здрав организъм от витамин С-то и затова е препоръчена дозировка една капсула на ден. Когато обаче организма не е здрав, не знам дали има здрав организъм всъщност. Всички сме основно здрави. Мисля, че остава вече излишен въпрос, ама що тук ви препоръчате повече. Нали? Сега колко повече е конкретика на проблема, който трябва да се борим. Да. Мисля, ако сте здрави, може и по една да пиете. Никакъв проблем. Но питайте. Има и един друг момент, че начинът ни на живот, всъщност храната, която поемаме, че и околната среда, допълнително допринасят за това да се изчерпват по-бързо съответните микроелементи, витамини, минерали и така нататък. Това, което консумираме, кафе, напитки, алкохол, да, значи обожаваме алкохола, да. Нали, технолог съм на вина, но трябва да си призная, че това са вещества, т.е. които ние приемайки ги, допринасяме с това организма, съответно да се лишава от доста сериозни количества витамин С, витамина и така нататък, калци. Да. Особено, между другото, да вметна само, не че няма да го кажа след малко, но мога да се повторя. Да натъртя, алкохола и кафето изключително много понижават нивата на цинк във вашия организъм.
Тоест, дори приемайки хранителни добавки, една повишена консумация на кафе, пък има хора, които пият по 3-4 кафета на ден, води до това, вие реално погледнете това, което сте изпили с кафетата, да бъде... организма да бъде лишен от него. Така и така започна с цинка. Да, така и така започна с цинк, да. Нали, Елен Витал. Нали? Да, Елен Витал цинк. Да вметнем с какво нашите... Защо Елен Витал? Защо Елен Витал, защо те са по-различни. Да. Нали, много микроелементи, много минерали има в аптеката. Най-редовно ми се задава въпроса защо да избера вашия цинк или вашия магнезий, или примерно, то е по-висока цена, защо да избера него? Mm-hmm. Първо, например, много е важно съотношението, точно съотношението на съставките вътре. Никога нашите продукти не са само един продукт, примерно не е само цинк, или само селен, или само магнезий и така нататък. Винаги има допълнителни съставки, те са умишлено поставени вътре. Те са с цел синергия помежду си, но не само синергичния ефект, а по-лесното усвояване всъщност, например в цинк, за който в момента говорим, има мед, цинк почти няма на пазара формула, в която цинк да е в комбинация с мед, всъщност се оказва, че само в тази комбинация цинка може да бъде напълно адекватно усвоен от организма. Другото, което е, в Елен Витал има така наречения конверсионен метод на... как да кажа? На поставяне на тези молекули, т.е. молекулата на минерала се поставя примерно в цитрати, лактати, лимонена млечна киселина, това имам предвид, че някой може да не знае какво е цитрати, лактати, лимонена млечна киселина и други, или пък се поставя в дрожжни клетки, като например захарнитисти ревизии, които са абсолютно натурални, безвредни, това е най-натуралната дрожжна клетка, която може да съществува в световен мащаб. Казвам го отлично, защото аз работя много с захаромицис циревизия, маята, която се слагате в вината, е захаромицис циревизия, така че смело погледнете на нещата, че не са вредни, напротив, с това си правите виното. примерно, вграждайки се в тази клетка, това помага на тази молекула, придобивайки тази цитратна или лактатна форма, в случая цинка е в цитратна форма, медта, която е сложена вътре в лактатна форма, това помага на организма тези минерали да бъдат, т.е. микроелементи, да бъдат усвоени на 100% от организма. Иначе това, което купувате от организма, от аптеката, искам да кажа, или не от аптеката, сега може да не го купите от аптеката, може да го купите от някой представител, не е в тази си форма, не е в този си вид, не е направено по тази конверсионна технология, което всъщност е проблем. Защо е проблем? Защото организма в другите форми не може да усвои минералите и микроелементите, или ако ги усвоява примерно около 20-30%, останалите просто не усвоени се изхвърлят от организма, което е голяма загуба за вас, основно нали, за организма, и голяма печалба за тези, които са ви продали продукта. По-друго, пречиства кръвта, антибактериален ефект, работи с бъбриците, тези хора, които имат проблем с бъбриците, прекрасен продукт. Да, цинка, особено в големи количества, трябва да се приема по време на грипни епидемии, както в момента нали, обявена пандемия с коронавируса, т.е. при наличие на вируси, на грипни епидемии, след възстановяване от такива заболявания също трябва да се приема в по-високи количества. Нестандартните 15 мг, които се препоръчват, да се по-високи. И все пак да видим каква е дневната дозировка тук, какво количество имаме. В една капсулка. Да. 25 мг. Да, което е 208%. Процента от дневното съдържание. Но нека да кажем още една хубава съставка, която знам, че много от вас биха харесали. Това е наличието на чесън. Не, той е вселена. Той е вселена, да, правилно. Бързаш. Бързам. Какво имаме? Имаме инулин. Да, инулин е много важен за червата. Пък знаете, че червата са ни първичната бариера за... при борба с бактерии, с вируси. Да, когато си говорим за имунитет. Да, основните бойци нали, на имунитета се раждат в червата. Примерно горе до 75% от бойците на имунната система са в червата, така че инулин е изключително важен за подхранване на
полезните бактерии. И като каза за чесъна, къде имаме чесън, защото да, е много важен. Казах за чесъна, че... Да кажем, че цинка си е типично мъжки продукт. Защото да. Това не спомнача за, за мъжка потентност също става въпрос. Абсолютно да. Много така, важен че, за мъжете. Не само, че ще постигнете да. Добър резултат по имунитета сега в момента, ами други хубави неща ще ви се случат. Нали в миналото е било много модерно мъжете да ядат стриди, точно поради причината, да. Че те са много богати. Но не само в миналото, ми да. Е, тогава са се ядяли повече, да. Сега не е толкова. И за чесъна, тъй като много го уважаваме да, в много България. Уважаваме. Толкова много уважаваме, че аз избързах направо да започна с него. Да. Само, че може би е хубаво да споменем за селена, защото селена, нали, чесън се съдържа точно в добавката ни Елен Витал Селен. Хубаво е да кажем, че фирмата, която всъщност доставчика по-скоро трябва да се изразя на Селен, в световен мащаб е един от най-известните, доказал се, а пък фирмата работи само с такива доставчици. Това, което исках да кажа от Деви, че това, което не може всъщност да се достави от Алтай, нали, фирмата работи с най-квалифицираните доставчици на тези суровини, гарантират със сертификати за качеството, за чистотата на суровините, за органичната форма, за тяхната преработка, т.е. че са на 100% нали, това, което всъщност пише на опаковката. Да, както споменах, компанията си партнера с световните да. Разработчици, нали, други научно-инновационни да. Центрове, световните производители на най-добрите форми на екстракти, нали, природни, натурални екстракти. И това наистина, което може да се произведе в световен мащаб и да се вземе най-доброто, то се взима и се влага в продуктите и в научно-инновационната дейност на компанията, така че продуктите станат максимално ефективни. Значи, точно това е голямото богатство да. На компанията. Ефекта заключен в цената на продукта. Много пъти питат, защо да си го купя, нали, както ти казваш. Mm-hmm. Защото има ефект, значи ти ще видиш ефекта. На 100%. Mm-hmm. Защо? Защото този продукт е направен да работи. Да вметнем само факта, че между другото, само да спомена, селена има голямо отношение към състоянието на белите дробове и на дихателната система. Знаете, че точно тези вируси и грипа и коронавируса са респираторни вируси. Тоест, ние трябва да се борим, не да се борим, а да наблягаме на подкрепа на горни и долни дихателни пътища. Оптимизираме имунната система да работи с горни и долни дихателни пътища. Селена има общо укрепващо действие върху белите дробове, върху горни дихателни пътища, има имуностимулиращо действие като цяло върху организма, има и противопаразитно действие, което отново е свързано с състоянието на червата и въобще на имунната система, защото паразитите са общо взето са времето, да, бич за понижена имунна система. Да. Както казах, селена има чесън, нали? Особено българите ние знам колко е важен чесъна, уважаваме много чесъна, но да кажем, има противоглисно действие, има общо укрепващо действие, имуностимулиращо действие, противовирусно, антибактериално действие. Но да не пропускам и нещо много важно. В двата продукта има ацерола. Между другото, ацеролата е изключително богат източник на витамин С. Той може би в световен мащаб е един от най-богатите източници на витамин С, заедно с шипката, което също го има в продукта. Тоест, приемайки селен по тази форма, вие приемате изключително голямо количество и на витамин С, който е много важен при борбата с вируси и бактерии. Знаете, отключването на каквито и да било вируси, т.е. знаете, че вирусите отключват и бактериални инфекции, т.е. наличие на някаква бактерия във вашия организъм може да усложни вашето състояние при заразяване или с грипен вирус, или с съответно коронавирус. Това число не е само коронавирус, аденовирусите също са респираторни вируси, нали, всичките групи коронавируси са респираторни вируси, грипните вируси от група Б, респираторни вируси, т.е. наблягаме основно на горни и долни дихателни пътища. Друга важна съставка на селена е високотехнологичен, иновативен, много модерен антиоксидант дихидрокверцетина, който има изключително мощно имуностимулиращо действие, подкрепа отново дихателните пътища,
Много малко фирми предлагат точно този антиоксидант. Ние апелираме да се използват опаковки с такъв антиоксидант, понеже имат изключителен ефект върху организма, дори в минимални количества. До ента степен укрепват вашите дихателни пътища, бял дроб, особено, нали, в момента много споменават за състоянието на белия дроб, който е рисков фактор при коронавирус, заразяване с коронавирус, така че много не гледаме на това. Освен това, ще профилактирате и щитовидката. Да, точно така. Имат насочено действие и към щитовидната жлеза, имат и насочено действие към понижаване на кръвното налягане и поддържане на нормалните стойности на холестерола, към сърдечно-съдовата система, т.е. добавките са комплексни, вие няма да подпомагате само дихателна система, вие подпомагате състоянието на сърцето, подпомагате състоянието на кръвносните съдове, на клетките, подпомагате състоянието на опорно-двигателната система, не да не забравим, че цинка все пак има основно действие върху опорно-двигателната система. И кръвната захар също. Да, ние няма сигурно да можем да кажем всичко, защото то е просто безкрайна информацията. По-важното, което казвате, че всичко работи в синергия, всичко работи не на парче, или както пишем, а комплексно. Целият организъм за баланса и хармонията в цялостното ни тяло, дори на енергийно ниво. Да. И значи да има и екстракт от репи също така, нали, в цинка. Може да пропускам нещо, просто има много съставки в продуктите. За синхронизация. Да, всъщност минаваме от монопрепарати, които, нали, макар че елен виталите въобще не са монопрепарати. Да. Както да го погледнеш, но да кажем цинк, селен, всички казват, това го имаме. Тъйката е монопрепарат, да. Просто го искахме да наблегнем, нали, на това, защо са различни. Така, да. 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 И то действително е така. Да. Хелатните минерали, т.е. абсолютно натурални и освоим на 100%, защото не са само. Да, вече го обяснихме, да. Защо, да, нали, опет, начина по който. Обаче, на основен продукт, какво има в него обаче? Арбингулата. Не, много наука. Много. Не, че другите няма, но тук има една хронобиология. Една друга наука, да, хронобиология. Да, това, което всъщност много малко фирми съобразяват, е всъщност биологичен часовник на човека, защото не работи с едни и същи ритми вашия организъм сутрин и вечер съответно. Така са съобразени те, затова се казват и синхронни. Те са съобразени точно с биологичните ритми на организма. От тази група има много разновидности на синхровитал, нали, не е само тази. Да. Ние основно сме наблягаме, нали, на то продукта. Специално за горно дихателните пътища. И долни, моля. И долни, добре, и долни. Да. То продукт за моята дъщеря, постоянно въпрос, нали, моето дете е с астма, така че това за нея е то продукта. Да го покажем. Да. Има сутрешна формула, пише morning, с жълтичко, слънчице и evening, вечерна формула. Ето, за такава хронобиология говориме. Така? Лесно разбираема. Лесно разбираема, да. Да. Разбира се, несериозно е да говорим, че като вземете един продукт за горни и долни дихателни пътища, нали, той ще работи еднакво сутрин и еднакво вечер. Организма през деня, примерно, минал през някаква доза стрес или през... Дайте някакъв пример. Ами не, много неща зависи. Каква храна си поел? Да, каква храна си поел през деня, с какво си сблъскал през деня, да. Нали, контактите ти с хора. Стреса, също който така е абсолютно в момента над нормалните граници, това също допълнително окислява организма. Да. И с какво е полезен всъщност той? Всъщност да кажем, че той има една изключителна съставка от сибирска лиственица, която е арабиногалактана. Това е полисахарид, много мощен антиоксидант, имуностимулиращ, подкрепящ и така нататък. Работи основно върху дихателните пътища, горни и долни дихателни пътища. Антибактериален ефект. Извлича слуста от белите дробове. Затова деси, както спомена, астма. Всички заболявания, които са свързани с горни дихателните пътища, прекрасни. Хроничен бронхит и така нататък. Да, да. За всички пушачи също така. А между другото, един много интересен момент има, не мога да не го кажа. Давай. Значи, не знам дали сте запознати, обаче това е от вида полизахариди, чиято структура е близка до тази на обвивката на бактерията, което какво всъщност действа на... Все едно сте изпили една натурална ваксина, да. Но всъщност вие сте изпили, нали, един полизахарид.
но точно действа както все едно сте изпили, са ви били на вакцина, защото близката структура на рабиногалактана до тази на една бактерия или вирусна частица спомага за това да създаде вашия имунитет, бойците си, бойните агенти, които бойни агенти, т.е. когато имунната система има контакт с тия вирусни частици или бактерии, тя вече е активно готова да бъде подготвена и да реагира адекватно, когато частиците стигнат до вашия организъм. Т.е. това е така наречената първична бариера, която има организма и той помага на тази първична бариера да работи адекватно. Мисля, че не трябва да пропускаме този момент, но малко... Аз ще да ти кажа точно това, че септември месец, когато много често ме питат, а сега да правим да се вакцинирам или нещо друго, казваме, ето това е продукта, който ти решава проблема с вакцинацията, когато се каже да натрупаш в организма си, точно тези бойци, които да се борят цяла зима, нали? Септември месец е подходящия момент, в който този продукт се пие. Сега, предвид ситуацията, вече говорим за... Сега да споменим, че предвид ситуацията хората могат да използват и двойни дозировки в момента, за да могат по-бързо да набавят нужните количества, липсата, която има организма, плюс това, за да могат и по-бързо да активират точно тази бойна стратегия на имунната система, защото това си е чиста бойна стратегия, която в момента ви предлагаме. Но не само тези съставки, нали, вътре има и допълнителни съставки. Ние казахме, че продуктите като цяло, нали, не разполагат само с тези съставки. Да, има женшен, който... Не само женшен всъщност, то вътре има много неща. Но корени от женшен, живовлек, това всичките са вещества, които, това всички са екстракции от, растения, които спомагат отделяне на сус от организма, по-скоро от горни и долни дихателни пътища, защото всъщност основното, което предизвикват респираторните вируси, това са задържане на сус, отделяне на сус, т.е. попадайки в вирусните части в клетката, те карат клетката да синтезира повече сус, вашия организъм да се задръста сус. Всъщност основното действие е организма по-бързо да се отърве от тази сус, да излезе навънка, за да не е задръстен, за да ви спомага да дишате по-лесно, да облегчава болката, ако ще, защото всяко едно затруднение в дихателната система всъщност предизвиква малко или много болка, т.е. действа ти спазмолитично. Друго? Нещо, което пропускам, което се усещате да пропускам? Не е необходимо просто да задълбаваме чак толкова. Естествено, който ме интересува, той ще се свържи с нас, ще пита, нали ни ще дадем точно предписание, какво е хубаво да се, да се ползва всеки един индивидуално. Да. Градинският чай, между другото, само да кажа, той, защото вътре има и градински чай, сапомик се сетих. Градинският чай действа изключително отхрачващо и когато, примерно, имате проблем с това да усещате, че имате храчки, не можете да отхрачите хубаво. Между другото, той нали, в доста висока доза в синхролитал петицата, така че това допълнително спомага и да отхрачвате, когато имате проблем с отхрачването. Смело давам и на дъщеря си, така че ако питате дали става за деца, нали, да, абсолютно всички добавки стават за деца. Смело ги прилагайте на децата си, особено в рисковата ситуация, в която сме изпаднали. Като разбира се, ако искате да се консултирате, т.е. да придобиете, как да кажа, по-голяма увереност в това да ги предлагате, винаги може да се допитате до нас. Винаги може да се изготви индивидуална програма, нали така? Според състоянието на човека, на детето и така нататък. Защото както организма не е едно нещо, само един орган, нали? Е комплекс от органи, които работят заедно с енергия. Така и всеки индивидуално в нас като начин на живот, като състояние в моментно, така че не може да се подхожда към всеки еднакво. Само да вметна нещо, понеже напоследък доста често получавам въпроси от как ще ги пия толкова капсули или нещо от сорта, защо, нали, толкова много продукти предлагаме. Ами първо, те са много реално погледнато. Първо, ние правим една комплексна терапия. Не е идеята да отидеш в аптека да изкупиш един продукт, който да си замазваме очите и погледа там и да кажем, нали, това ще ти свърши работа. Никога едно нещо няма да ти свърши работа. Както, нали, Христо няколко пъти повтаря, тук работим комплексно. Не работим за да лекуваме едно конкретно състояние или един конкретен орган или една конкретна клетка. Това е безумно. Първо е тъпо, второ е безумно.
работим комплексно, защото комплексната работа на самия ви организъм води до това вие да сте в една добра кондиция, в едно добро здравословно състояние. И когато ви предлагаме комплекс от добавки, нали, както в случая говорим за 4 вида добавки, идеята е не вие да възстановявате само дихателните пътища, идеята е вие да имате стабилизиране и на останалите органи, защото важното е, ако този вирус ви повали по някакъв начин, нали, никой не е застрахован от това, че няма да го повали, то поне вашия организъм да реагира по-адекватно, за да може вие да преодолеете това състояние, нали, да може да преборите всъщност вирусното състояние, това да не навреди на някоя друга, на някой друг орган или друга система, която е под някакъв стрес. Примерно голяма част от хората имат високо кръвно налягане или съответно имат някакви колебания в холестерола, т.е. това са все някакъв тип повреда на примерно сърдечно-съдовата система или на кръвното налягане, по този, така да, на централната нервна система. По този начин всъщност ви успявате да минимизирате проблемите в останалата част от организма, за да може, попадайки при вас във вашето тяло вирусните частици, да не увредим други органи. Нали, това е идеята? Точно, да. И така. Така да. Че смело. Смело. Да. Ще публикуваме линк към официалната страница на компанията, за да си прочетете подробно, въпреки информацията, която Деси доста да. Професионално поднесе, да прочетете, да разгледате сами какви са... Да. Ще оставим и нашите координати, разбира се, да. За връзка с нас, защото от една страница и от една информация това ще е поредното, нали, нещо, което всеки от вас ще прочете. А живия контакт или препоръка, нали, лична, е много по-добре. Да. Затова казвам, че силата е в това, че ние имаме опитността, знанието, за да заявим пред вас експертността, която имаме, и да помогнем всеки, който има желание да повиши имунитета си, или както казваме темата, да активира имунитета си, да. За да се справи с тези предизвикателства в момента. Нали, да, които... точно така. И да направим една малка разлика, е хубаво, може би, за хората, че продуктите ни не са имуностимулантите, предлагани на пазара. Нашите продукти са за оптимизиране и укрепване на имунитета. Има голяма разлика, защото имуностимулантите на пазара при една грешна работеща имунна система могат само да допринесат за това проблема да бъде усложнен. Защото един човек с налични алергични реакции на единственото, което имунни. Или автоимунни, единственото, да. Което може да направи тези алергичните реакции, пак се едини така на заболявания. Но хора, примерно, които имат Хашимото, както напоследък, за съжаление, доста хора се сблъскват с този проблем. Както, примерно, и моето дете с астма, това пак си е вид автоимунно заболяване. Доста често. Между другото, не знам поради каква причина, много често има деца с алергия към крави на белтъка, примерно на кравето мляко, по-скоро трябваше да кажа, белтъка на кравето да. Мляко. Така че това всичко е някакъв тип грешна работа на имунната система и имуностимулантите само могат да засилят тази грешна работа на имунната система, което не е обаче нашата цел. Затова ние не ви предлагаме имуностимуланти. Ние ви предлагаме биологично активни добавки, с които да укрепите и да оптимизирате имунитета си. Очаквайте следващите ни издания, така ще ги наречем, защото ви даваме доста подробна информация, не е един обикновен лайв. Да, в събота. Да. Сега си говорихме за вярно, един продукт, който е с много сериозна история, като формула 4 на ОМН, на ОМИН. И много модно препарати. Естествено Сулфитал 5, който е доста интересен продукт. То следващите продукти, вярвайте ми, ще паднете просто какво е в тях, нали, и каква е наука. Да, очакват ви много приятни изненади и още такива интересни новини. Специално за укрепване на имунитета. В събота ще бъде следващото ни издание. Чувствайте се свободно да задавате въпроси. Ще публикуваме линк и към групата на Деси, тъй като тя има собствена група, където публикува много интересна информация въобще за продукта, които предлага компанията от нейната гледна точка, със своята професионална компетентност. Надяваме се да сме били полезни за вас.
неща и смятам, че съметихме и в час, така че чудесно. Една хубава вечер, благодарим ви за вниманието. Очаквайте следващото дни ни включване в събота, ще обявим часа. Може би следобеда? Да, да, следобеда ще бъде, ще уточним часа и ще го обявим предварително. А може да ги предизвикаме. Всеки един от вас, които ни гледате в момента или ще ни гледате по-късно на запис, може да напишете като коментар кога е удобно в събота, нали, като час. Следобеда. Да, следобеда, да. Час, кога е удобно на всеки един от вас. Да. Също така апелираме да слагат коментари, нека хората да споделят, да слагат коментари, въпроси, да задават въпроси, нали, сме още отговаряме на всички въпроси, така че... Да. Да. Това е идеята да бъдем полезни на вас. Дано сме провокирали много въпроси. Хубава вечер, прекрасна от нас и до нови срещи, до скоро, до събота!